Господин Митов, най-напред честито, така от сайта на Левски разбрахме вече официално, че сте новия стар старши треньор на Левски. Радвате ли се, че ви се гласува това доверие? Подписахте ли договор и за колко време ще е той? Благодаря. Подписах днеска договор за една година плюс две опция. Благодарен съм на ръководството за доверието, което ми гласуваха. И сега да почваме да работим днес. Какъв ще бъде екипа ви? Същите помощници ли ще имате? Да, екипа ми остава същи. Тоест, Един Топозаков, Мариан Христов, Ясен Якимов, Краси Колев. Наясно ли сте вече с селекцията и кои футболисти ще бъдат освободени евентуално? Наясно съм с футболисти, които ще освободя, но това първо трябва те да го разберат и не искам да го коментирам. Работим по селекцията. Набелязали сме няколко поста, на които искам да имам футболисти. Ако не е тайна, колко футболисти искате да вземете? Или зависи от вас, кои ще се освободите? Да, и от вас зависи. Господин Митов, как ви се струва това и обижда ли по някакъв начин, че Левски преговаряше и с Димитър Димитров да поеме отбора? Това е право на ръководството, аз не мога да казвам с кой да преговарят. Така че... Ти се участи като втори вариант? Сега съм първи. Дебютът си като старши треньор за 2 месеца, така не загубихте нито веднъж, но въпреки това загубихте и двата трофея, които бяха на косъм от вас. Какво очаквате за новия сезон? Аз че искам до година живот и здраве по това време, тук да видя хора с усмивки и радости, а не това, което видях на последния матч. Много съжалявам за публиката, това ми е най-болното нещо. Отговорността е по-голяма сега, тъй като не сте временен вариант и отбора навлиза в годината с... Юбилея си, вековния юбилей. Да, наясно съм с това. Поемам тази отговорност. Ясно ли е къде, как ще проведете подготовката, с какви отбори ще играете? Да, подготовката ще бъдем една седмица в Правец. След това заминаваме 12 дена в Австрия. В Австрия ще имаме 4 контроли. Предполагам, че Линда Брун както обикновено. Да. Там ще бъде. Притеснява ли това, че имате 2-3 седмици и половина да се подготвите преди първи официален матч? Не ме притеснява, ние трябва да... Това е, има го дата, 4 юли, първи мач с Лига Европа. Не ме притеснява, трябва да се справим. 2 години поред Левски се проваля в европейските турнири. До каква степен те ще ви бъдат приоритет на вас, тъй като хората така през годините ги заобичаха тези мачове в Европа? Да, нашата публика иска да играем в Европа. Така че готвим се съвсем сериозно за влизане в Лига Европа. От тази година, за да се случи, Левски трябва да отстрани 4 противника. Така е. Играеме. Според вас има ли сили в момента отбор за такова нещо? Да, има сили, но не чака много работа. Няма какво се заблуждава. Ще дали достатъчно времето да се възстановите психически тези играчи, които останаха с това, което се случи? Шока беше сериозен. Аз това им казах на другия ден. Почивате 2 седмици и искам на 10-ти, кога съм старши треньор, да видя хора, които са готови за битки, за победи и знаете какви са целите на Левски, шампион на България. Ще прозвучи малко смешно въпроса ми, може би, но все пак го има като пример. Байер Мюнхен загуби 3 титли миналата година, сега е най-добрият отбор в Европа. Може ли Левски да се дигне по този пример? Дай Боже! Господин Митов, вчера изпълнителният директор и вече бивши Иво Тонев каза, че Левски положителното, което е било в последните мачове, че е показал дух и характер и с подкрепата на публиката. Е стигнал до 2 мача за трофея, но има още какво да се желая в игрово отношение. Ще успеете ли да подобрите и в това отношение състоянието на отбора? Да, там ще работим. Имаме много работа в игрово отношение да направим. Много работа. И трябва да го направим. Ако искаме да сме силен отбор и да сме на първо место, да спечелим шампионската титла, да играем в турнирите. Тодор Батков постави ли така приоритетни цели, като например първо влизане в Лига Европа и после задължително шампионска титла или едно от двете? Шампионска титла, аз сега го виждам, но бориме се за влизане в Лига Европа. Левски винаги трябва да се бори за максималното. Това тук даже излишно да се казва. Всичко друго е провал. Второто место не знаете, не се брои. Едно от най-големите желания на феновете всяка година и сега са ползвани успешен край на сезона е в отбора да бъдат наложени юноши. Всяка година се казва, че това ще стане, но в последните години виждаме, че не се получава толкова добре. Ще налагам юноши, но и на так съм казал. Те трябва да си заслужат мястото в първи отбор, а не да го правим да замазвам очите на хората.
стана въпрос за селекцията в началото на разговора, ще има ли пари осигурени, за да се направи качествена селекция, тъй като когато са подписали договора, трябва да знаете този отговор. Да, ще има пари, но това са въпроси към ръководството, но ще има пари за да вземе качествени футболисти. В Левски трябва да идват качествени футболисти. При някой ден ходихте до Испания да гледате футболисти, доволни сте от това, което видяхте? Да. Да очакваме ли попълнение от Испания тогава на Герен? Ще видим. Това не мога да го коментирам, защото сега ако кажа нещо, не да се получи, да ви лъжа. Аз не искам да лъжа. Факт е, който подпише добър футболист. Аз така го разбирам. Освен Боримиров, който става спортен директор, други хора ще има ли в това? Това не към мен е това въпрос.